Здравейте! Намираме се на едно прекрасно място и за всички наши лоялни клиенти, които пазаруват с отстъпка на платформата на MyWork, искам да представя с огромно задоволство нашия нов търговски партньор Цветята Сердика. Намираме се в центъра на София. Подле Сердика, в непосредствена близост до метростанция Сердика, срещу хотел Шератон. Тук можете да намерите винаги свежи цветя, красиви, ароматни, саксийни цветя, също така да бъде изработена екибана за вашия уникален празник. В допълнение на всичко, което ще намерите, може да запаметите вашето събитие с уникалните картички, които предлага нашия търговски партньор и които са вдъхновени от природата и 100% изработени от естествени материали. За лоялни клиенти, бъдещи, които ще се включат и ще пазаруват с отстъпки на територията на 56 държави, в нашата търговско-покупателна общност може да сканират QR-кода, който ще намерят в лявата си страна, за да се регистрират безплатно и да използват нашата платформа, за да спестяват достатъчно. Това е всичко от нас. Ще се видим следващия път при следващ търговски партньор, който ще включим за вас, за да бъде вашето пазаруване едно разумно удоволствие. Скоро! Знаеш къде е това? Това е